Ди сега да правим къща. Айде. Ако не искам, няма не искаш. Ще го стискаш. Давай. Ти да го стискаш. Добре, само трай. Давай да ходим да правим къща. Ето още един. Ето го. Виж какво пусна. Баси. Трябва да ги вземем тези неща. Пусна още една пръчка. И очила. И очигли. Братко, виждаш ли що става тук? Има и бебе канибал. И стига се радвал. И аз мога ги намеря некъде. Надали? Ти стапак. Надали? Ти стапак. Сега ще си крафнем оръжие. Оръжие. Това да плашим канибалите. Виж, гледате. Гледате. Може ли повярваш? Аз съм най-добрия of the Sons of the Forest. Добър си, баба ми може да направи такива неща. Нали щехме да правим къща, айди. Къщата готова. Сега влизай да дегустираш. Нимаш проблеми. Имаме си къща. Yes. Чакай да сваля тези очили, защото ще ми става лошо. Имаме си къща. Айде влезни и ти. Айде. Аре. Добре бе, чекай малко. Чекай. Дай си очиглите. Дай си пръчката. Гледайте колко раднах. Я си ми дай неща. Я си ми дай нещата тук, бе. Ще ми са прави тос. Сега, гледайте. Лабубото са ще бия. Айде да бием са канибали, бе. Мангал. Чувам котка канибал. Мат. Ета. Ето още един. Браво, братчето, би го. Това ми е работата. Извинявай, че ти краднах така бързо очиглите. Защо си ми крадна очиглите? Я дай тук, бе. Главата падна. Сега. Сега ще слагаме тук да се плашат канибалите да не влизат в нашата крепост. Тъй хора. Къде да става? Вижте хора. Виж бе, брат. Нали безполезен бе, Безполезен ли бе? Не си. Ама много големо. Какво големо бе? Не гледаш ли пръчката? Нема страшно, важното е да се плашат канибалите. Айди. До утре. Са легам да спа. Чуш ли котка канибал? Чуваш я? Отиваме. Дай си тук очиглите, бе. Отиваме при котка канибал.